Усещаш, че си в друг свят. Различно е. Каквито и очаквания да си имал преди да дойдеш, те стават ненужни. Трябва време очите да свикнат с пъстротата. Оказва се, нужно е време и хората там да свикнат с теб. Пътят свършва тук. Рядко идват непознати лица, освен в сезона на сватбите. Сезона на сватбите в Рибново започва и сезонът на приказките. Само зимата. Тогава селото е пълно. Мъжете са се върнали от горбет, жените са се прибрали от нивите с тютюна. Това е времето, когато младите ще се вземат по старата традиция. Когато булото на невестата ще е самото й лице, а момчето ще знае, че тя е само негова. Нашата приказка започва с рязане на зеле. Същото си, нищо не се променя. Тук са такви традициите, че като се почнат един път и винаги си са така. Много не ги сменят. Само в нашото село е така. Никъде на друго място не ги правят така. Булките шерани. На булката и викаме гелина. На рибански. Както на шерана, така гелина. Като нашариме, тогава тя е гелина. Вие ще видите. Булка значи гелина. Сега се приготвяме за сватбата. Ще нарежем зилката, ще приготвим салатата. Ще сметаваме на невестата тельо след това. Гелината ще облечиме с това, ще вземе огледалото. Тя отива дойде жените го направи. Тя държи така огледалото пред ние. Като веки, като нашярят и тя го държи и така пред ние. С украса тук с герданято. Това си е на булката, те ялици. Я си ги съм плила. И те я. Таралоците пак я ги съм плила. И те я си ги съм плила. Те са купени. Зорните, където ще са, който води, той ще носи той байрак с музиката, с топането. Така си ще направим тельо. И то здраво или двойно. Тури го двойно да не са нещо различно. Да, метельо на гелината, където и се слага като нашярят и то се слага и тук отпред. Тельо е част от украсата на булката. Прави се от роднините на момчето. На времето от тънки метални нишки, днес от лъскави конци. Това е едно от неписаните правила в Рибново. Колкото по-шарено и пъстро, толкова по-хубаво. Лятото и тук имаше сватба пак в селото. И я идех от сватбата и бях така с наша сиема, бях с фирадже. С клюша на фирадже. Идем и тук спряли един рейс. И я като се показах и статък и тия с рейса, и един слезе и почнем да ме снима. И дума, може ли да снимам? Па я да ми може. И той не можеше да приказва български. И ме снима и показва на апаратчето и казва, че ще носи това в Германия. Че много интересно носи. И ми показваше така с знаци, че имаме много интересно носи. И сигурно така се разнася и виждат дека, че тук сме по-други от останалите с друга носи. По-различни. И ми е интересно. Какво сме по-различни? Само по носията, дали ви казвам. Иначе на мисленето, на кола всичките сме едно. Когато става въпрос за Рибново, в целите западни Родопи хората говорят с така приятен респект. Говорят с уважение както към жените, които са местните модистки, местните кокони, които винаги са облечени много атрактивно и винаги се носят с много достоинство. Един жив костюм, който се развива, в който непрекъснато се добавя нещо, означава жива култура. В този смисъл, да, рибновци са специални. Те не правят село Рибново в Америка или село Рибново. И живота заедно е прекрасно регулиран от най-големите общи празници, които са само духовните и национални празници, а сватбите. От момчето къщата, от момичето по къщнината. Чизът се събира от раждането. Момичето ще занесе в новия си дом
ще бъде простряно тук. Остана само за мукета, па сам веќе ще пуснем с нея виосна нататък и ще редиме. Знаеш как ще направиш, бе? Аз с стълбата дигни рулата навън. Още малко вдигни. Вдигни още малко. Я ти до остагите, ма напред са привряла. Гледате сега, как отлог гледайте. А така сега. Ту дела има много да ще изшерим от делата. Дай заиме първо титеници. Тогава ще го направим само. Ако няма сино одеяло, строим син раз над ткан, тогава пак голямо одеяло, така. Едно момиче, това е мечта да си се омъжи по този начин, с 2 дена да е сватбата, по този обичай да бъде така отредена и да си вземе, например, този приятел, с когото е ходил от доста години, например, са ходили заедно, от доста години така са ходили и са се разбирали. Нашето село е голямо и рядко някой така да иде в друго село, да се ожени от момите, в чуждо село да отиде. Селвие вече е семейна. Снаха е на Фатме, момичето, което ще се омъжва. Сега е ред на Селвие да помага в реденето на чеиза. Най-първо се слагат килимите, след това китениците и отделата между тях. И после тук пък по-дребните неща и детските работи, и детските одеялца, така, които са и възглавниците, карета, други работи. Самата истина ти говоря, колба това тежи само бегаже без мебелите. Защото тя на всяко един дар присъствам и го посирам. И ти го казвам, че го има. А мен го сега го редиш, пример джей, за да кажем, го сбъркаш. Около 200-300 жени. Зурните и тъпаните тръгват. Знак, че сватбата вече започва. В първия ден празнуват роднините на момчето. Фатме и Фейзи се харесали преди доста време. Тя е на 23, той на 22 години. Фатме била сервитьорка в едно от кафенетата в селото. Фейзи пък скоро усетил, че има причина да ходи по-често там. Така сядахме, приказвахме и просто и заведнъж се усетихме, че се обичате. Че се обичате. Какво обичате? Как се познава, че се обичате? Ало, кажи, разкажи. Аз мисля, че като погледна в очите, така като и светят очите, мисля, че по това се познава. Малко съм дразна. Той разставни върви, но и синя. Не знам, е така. За младите тук развлеченията не са много. Най-близката дискотека е на 5 км в съседното село Осиково. Тук срещите между момчетата и момичетата стават на така нареченото движение. Слагаш си грим, червил там всичко, нали? И ходим да си търсим гаджета. Събират момчетата и момичета на едно място и кой си има гаджет, си тръгва по време колко и седиш докато ти мина времето. Например, на 6 до 7. Това не е определеното време, най-късно до 8. Не, че е определено, просто вече не ти е удобно от хората да седиш повече, до по-късно, например, до 12 или до 1. 18 почнах така да въртя на сериозно гаджетата, ама като ставаш по-голямо и повече имаш кандидати и по-интересно, докато по-малко чувстваш някакво като развлечение. За мен, като си имаш гаджет, поемаш голям риск с него. Но обаче гледам да си поживея по-голяма да стана, не както някой се жене тук на 15 или на 16 години. За мен това някакво или на